Здравейте, приятели, беше в моя канал. Днес с вас ще играем на 99 лоши в гората. И по-напред в играта ще се пробвам да намеря къщата с диамантите, в която са именно и култистите. И днес в това видео ще пробваме два глича, един с летеле и един без летеле. Така че надявам да проработи. И първият глич е следене, а именно трябва ни едно тяло на култист с червено палто и кожа от вълк. И заставаме до машината, където се правят неща, примерно където се прави рафчета и там други мапа също. И би трябвало да почнем да летим, но те първо ще го изпробваме, така че много се надявам да работи. А пък другия глич е, че ако се изкачим на покрива на къщата с диамантите, в която са и култистите, и ако слезем направо в прозореца, където е честа с диамантите и другия чест, можем да си ги вземем без да убиваме култистите. Така че се надявам, че ще проработи. Окей, гайс, вече отивам да събирам дървета, между другото, за мапа. Само че първо искам да... Хай! Окей. Да, така. И окей, гайс, това е много добро. Ще пая дървета. Значи вечерта ще събирам ресурси като дървета, храна и други. Този пример го взех от Васи, пчелата Васи. Не знам колко хора я знаят. Много тя също играе 99 Lights in the Forest. И да. Окей. Дами и господа, намерих пещерата. Ау! Окей, дами и господа, мисля, че вече
Отборниците ми си хващат идеята без той Матей, защото той прави всичко наобратно. Учебно си взема мъничка. Отивам да търся зайки, дано да ми после бълифуд, защото ето зайче, дай ми бълифуд. Чайче са такова в кладенец. Да ми даде бълифуд, ама дано той е чист да ми даде такова. Дано той е чист ми даде акс. Ако имаме късмет, ги правим, ако не. Подари брокки, никакъв късмет. Окей, то ще даде то, тук трябва да даде брат. Помогете си да даде. Да, още го толкова това, да бъде внимание на там. И да бъде не че нищо ще се случва. Няма друг и трябва машина да ме смее. Няма повече. Тя вече трябва да писва. Гайс, намерих Bonifult, обаче човека го няма за жалост. Но че да убил вълкчето. Иска да ни използва, виж каква е най-ло. Опа, добре. Виждам буквално гайс, вижте. Окей. По-спокойно. Бара. Някой е обрал, но има нещо като пак не видим на канал, за което си трябва човек. Колкото и да скачам, просто ми трябва някой, който да ме... Така че малко се гличам в момента. Не знам как скочих и хората. Не, аз съм скоро. Аз съм точно застам. Злом после гуд. Пак фелер. Добре, ще си пробвам и тук да дойда и да бъде предсвател. Да видя докъде му... Няма. Добре. Моля се този чест да ми после гута. Ще тръгваме. Моля се, дайте и дали си направи палатката на грешното място. Окей, ами...
Малко забива. Okay, guys. Okay, guys. Да. Окей. Окей. Не. Не. Хора, боли фут. Чао. Боли фут, бе. Не, хора. Някой ми се боли фута. Ядохте ли ми 6 час? Гай, ядохте ли ми 6? Искам да кажете, той ми любимия вкус ми 6. Боли фут. Еми, много преди 30. Малко е окей 30. Здравейте на всички TikTok. Айде, подайте ми един лайк, ако Крис, гледам вас стрима на веднъж като друг. Гледаш на който ли гледаш стрим? Стоп. Само се гледам в една игра, в която лява баси на колко купи си. Тогава не съм гледала в която лява, че може да си ме намирала. Когато джойнах в клуба, на Миксел, бях малко на това, обаче може да си намирал. Много так. 4 как стана обаче? И хора, сега отиваме да убиваме вълк. Вълци. Ето почти няма вълци тук. Тук ли сте в TikTok и веднага споделяйте Уефини. О, виж Боби. Боби знае лайк гола. Боби, чакай. Видрата! Не, това ми ще сте, това видрата. Супер много задълнете, много дабъл. Да на първия вълк да им пусне кожа. Музиканта знае. Пускаме малко твато. Робоксини, Уефини. Днес сме тук, където чакаме, защото мачът ни Пускай кожа. Заради те, няма да се излагаме язър. Айде, пчелата баси добавете ме. Добавете ми много дапълно. Айде, искам да ми спали. Гайс, правилно сте лайка. Аз мисля, че е редно да ги направим. Мисля, че ще ги направим. Така че праскайте лайк бутона всички, които сте тук. Задължи, трябва да ги направим. Опа, чакай, не гледа да го пина, бе.
Здрасти, Геличка. Предполагам всички сте гледали миналото видео и не е последното видео в канала. Годзила, здрасти, брат ми! Пчелата Васил Пчелният. Годзилки! Моля, без такива шекички. Боби, задара. Ели, здравейте на всички около. Тук сме. Айде, пръскайте лайкото на секундата. 52 лайка вече. Правим ги 100 лайка. И почваме да ги лайкат. Guys, Влизайте. Ще те пребия ютубе. Какво се случва, бе? Пак ли лагим на кучи? Може да е нещо проблема с моя интернет. Здрасти, Виктор. Добре дошъл на стрима. Може пък моя интернет да има сериозен проблем, скъпа. Айде 103 човека в TikTok. О, нямам интереси. Приятели, нямам интернетки. Вива много почва да ми писа. Брат, то проблема май е в мен, Васи. Кай проблема май е в мен. Водки, за винаги, благодаря ти супер. Чакай, водки за ракъл, брат, не мога да чета. Благодаря ти супер много за сърчицето. Зарежда ми малко бавно проблема, че ми зарежда. не успях да отворя вечерта честа. Охо, на ден 15, бебе! Малко му е. Благодаря ти за въдичката супер много. Окей. Ето го живите, не сме. Говори сме малко сме говори. Нашите вече са почнали много жестоко да варим. Бързо газ, тук има едно чеще за мен. Газ. По принцип, предвиждането беше, че YouTube ми праща коментарите. Така ли? Не ти праща, смисъл, какво му става пак отново за ден пореден? Ден пореден, какво му става, ще го пробия и ще го щупя. Здравей, глици! Чакай. Добре, ти супер много заличата да братленки с подстипито. Прегръщаме зад бътъл. Щат. Как сте всички? Искам да питам, кое ви любимия вкус ми 6, така или не отговорите. 100 лева, сега пък какво за 100 лева? Аз съм Клаш Роял хейтър. Играе Клаш Роял всеки ден. Аз съм YouTube хейтър. Докоснете малко трева, в кабината има трева. Докоснете малко трева, ако не сте докоснали трева. Мисля, че всеки от нас трябва да докосне 10 на един път в живота си трева. Имаме нужда. Не мислите ли, че имаме нужда? Аз мисля, че има. Шоколад, Васи? Малко контравършъл, ама не е зле. Обичате ли мишевте за всякога? Маля, се мога да хванам. Чакай, брат. Имате ли обичате? Ей, карам ти, брат, ми помогте си. Ладно. Нинджа, много цунка за път. Ти си хейтър. Малко съм хейтър. Някой покнам. Много шейдабъл. Чакай, някой се абонират на канал. Кой ще да ми каже? Това е на Ninja Blade. Ninja Blade. Те малко са забавени да си включват Ninja. Sorry. Соркис. Черечки имам проблем с интернет. За цвета добре ли е? Да, на безквитената торта е много крези. Шоколада, да. И ябодката също. Честно казвам, имам в шкафа от сигурно един месец мишесте на доктор Окей, там както се казва, мишесте. Моника, здравей. Моника, какво не забива, окей, файн. И се чудя чак дали да не направя на лайв. Дали да не направим мишесте на лайв. Какво мислите вие? Мислите ли, че ще е крейзи? Господине? Маля, ще умра. След малко мирам този вече не изява. Не изява. Жив и здрав бъди. Щом така се остави да си жив и здрав. Сега се да се нормализира интереси. Да, пускате. Колко лайка трябва да направим, за да направим мишесте на лайк? Колко лайка трябва да направим? От единството на мене трябва да направим. Колко пъти ще играеш? Полина, докато не оцелем, на 100 лайка почвам да правя някакви много жестоки гличове. Предполагам, че всички сте гледали видеото с гличовете, то малко избухна, има 20 000 гледания, за което много ви благодаря и слушах. И това видео е мега бруталното, мега доброто. И мисля, че трябва да пробваме някои от гличовете, да ми дадете съвети за неща, които съм правила грешно и които можем да подобрим. Ето я баба ти Елена. Моля къщ от моята къщ. 200 лайка отвори са. Ако направим 200 лайка на днешния лайк в YouTube говорим, правя мишесте на лайк.
Трябва да дължа да направим едно мишление. Задължително. Само с след. Благодаря ти, че стана човечка дъх. Благодаря ти супер много дъх. Чакай, какво се случва? Светомир, благодаря ти, че станах човечки. Каквото лего. Каквото е малко трудно. Ако друг път катери, който е си или такъв витър, си сложа витър. Така, гайс. Брат, thank you so much for donation of cookies. Много давно ми много Окей, отиваме да спасяваме дете номер 2. Аз съм I'm just a girl. Единственото нещо, което правя е да питам Окей. което трябва да пълно общо с техника. Благодарение на ChatGPT си избрах